29 Тревен 2018 господово лето. Ево нашият най-верен приятел не следи от Бърново. Значи. Ова е Църна. Видя водата чиста. Се пие водата, ба? Чиста, много гледам. Убавим. Се напив чиста природа. Убавим. Ова е Църна. Значи отрапеш пешки по течението на реката Църна. Сега там имаше каньон, тук имаме негде водопад. Малце пато непреводен, стръмно, див път. Прекрасно. Бавин. Зев се бе поздравува от Църна река на Риова. Види го патът. Пошъл един. Види гранките. Отдап. Дивина, лавина. Природа. Опиено мирис, бат. В пролета разцутана. Църна. Сега се скачувам неприступачен терен, камъни. Бавим. Помирисайте малце, užивайте дивината.